Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема разговор с вашата душа. И защо ни е необходим този разговор? Защото в момента нашата душа преминава през много нови ситуации и задачи, които досега никога не е извършвала. И е хубаво да чуем нейната гледна точка, за да ни даде насоки, за да можем по-лесно да направим прехода и трансформацията и да се справяме по-успешно със себе си, с живота си. И така, стартираме. Първо за тези, които досега не са гледали мои разклади. Моите разклади всичките са лечебни. Тук на този канал не си гледаме и не правим гадаене, а правим квантово изцеление и програмиране. Тоест всички разклади са актуални по всяко време, по което са намерени и с времето дори стават много по-силни. Силата на тези разклади е в това, че всеки разклад е връзка на всеки един от вас с висшите сили и вълшебството на тези разклади е, че може 1000 човека да гледат един и същи разклад, 1000 човека ще чуят 1000 различни неща. Тези разклади са много дълбоки и многопластови и можете да ги гледате многократно, като ще откривате, че с всяко гледане чувате нови различни неща, които преди не сте чували, или гледате разклада като за първи път, тъй като ще чуете съвършено по различен начин нещата, които са казани. Затова не се притеснявайте, примерно ако разкладът е стар и е примерно от преди 1 година или 2 години, той е все още актуален за вас и щом ви е привлякал и искате да го гледате, значи имате нуждата точно този разклад да чуете и ще получите някаква информация, изцеление или нужните енергоинформационни програми, с които да стабилизирате своя живот. По време на гледането на мои ритуали и разклади може да получавате странични ефекти, като изтръпване на ръце, крака, главоболие, напрежение по чакрите, гадене, повръщане, световъртеж. Последните ситуации се получават, когато имате магичен негатив, когато негатива излиза по начина, по който е влязал. Тоест, може да ви стане студено, може да ви стане много топло, не се страхувайте, това е от изцелението. Тези странични ефекти преминават бързо, но проявите ли ги, означава, че имате магичен негатив. И така, нека да чуем какво вашата душа иска да ви каже. В момента вие се намирате в трансформация и може да изпитвате различен дискомфорт, като депресия. Какво представлява депресията? Депресията, това е зова на душата, когато примерно иска да ви каже, че не се намирате на пътя си и се нуждаете от депресия. Когато изпитвате депресия, това означава, че е време за промяна и във вашия живот, във вашето енергополе умират всички стари програми, които не са актуални за вас. И когато си заминава старото, когато си заминават тези програми, които ние сме наследили от предците, от училище, от обществото, от медиите, може да сме ги наследили от родителите, от всякъде може да сме прикрепили някакви програми на поведение, начин на мислене, възгледи и разсъждения. И когато тези програми ние ги имаме, те създават на човек чувство за сигурност, защото знаем как да действаме и как да оцеляваме в тази ситуация, в която се намираме.
Обаче тук има една клопка, тъй като човек, когато е свикнал, примерно да е зле, когато е зле и тези негативни програми, които го карат да живее зле, го карат да се чувства комфортно и безопасно, защото знае как да се оправя в лошия живот, който живее. И той знае как да оцелява и затова колкото и да е зле, може да не изпитва примерно желание за промяна, обаче когато тези програми започнат да си заминават, душата на човека започва да изпитва страх, притеснение, депресия, мъка, безпокойство, чувство, когато висиш във въздуха, когато си като в небрано лозе, стоиш и не знаеш на къде да хванеш. Това е защото тази сигурност, която сте изпитвали, макар и в добре познатото зло, си заминава и това е момента за трансформация, когато на вашата душа и се налага да вдигне ниво и да започне да възприема и да инсталира нови програми. Тогава човек се чувства като виснал, като в безизходност, момент, в което времето е спряло и нищо не се движи и като че ли целият свят се срутва, нищо не е както трябва, депресия, страх, ужас и такава емоционалност, както и може да изпитвате до такава степен и физически дискомфорт, както и нежелание да правите каквото и да било, нежелание за живот, лежане и гледане в тавана, много спане и липса на стимул и желание да правите каквото и да било, както и липса на планове, липса на желание да си чистите къщата и прочее, както може да загубите желанието да спортувате или да правите неща, които сте правили до сега, но това състояние е временно. Също така в момента вашата душа ви казва, че много от вас се намират в различни състояния, в които изпитват страдание и болка. Това страдание и болка е свързано с това, че в новото време ние влизаме в една нова система, в която имаме лична отговорност. В миналото човека беше ограничен. Имаше една права линия и нямаше възможност за голям избор. Свободният избор беше някъде около 10% в живота на човека. А сега вече е освободен и е буквално 90%. Вашата душа казва, че вие в момента може да се чувствате изключително объркани и да ви е много сложно да поемате отговорност и да взимате решения, тъй като вашите предци и вие самите до определен момент в живота си сте живели в системата каквото ми е писано и каквото е това е. Само че в момента тази система е неактуална и самата Вселена вас ви тормози и ви показва, че трябва да се научите да бъдете отговорни. Тъй като това понятие за късмет, какво представлява? Късмета е някъде около 30% божествена помощ, когато човек чува своята интуиция и когато висшите сили му помагат и му нареждат нещата и човек с широко отворени очи постъпва по начина, по който боговете и висшите сили му дават. Обаче останалите 60% са личната отговорност, когато човек застава в център и поема отговорност за управлението на живота си, т.е. започва да опознава себе си и започва да разговаря с себе си и с вътрешния си аз, тъй като сега в момента се възстановява точно тази връзка, която преди е била прекъсната, както и се възстановява прякия контакт на всеки един човек с неговия първосъздател, започва навлизането на нови космически енергии и личната отговорност става задължителна, тъй като тези хора, които се носят по течението и чакат нещата да се случат с това, каквото ми е писано, непрекъснато получават шамари.
непрекъснато получават трудности, непрекъснато някой ги прицаква, непрекъснато някой им забива ножа в гърба, защото такива хора не умеят да отстояват себе си. А когато човек започне да се запитва, а какво искам, а кое е най-доброто за мен, действително ли искам това, добре ли ми е тук, щастлива ли съм тук, добро ли е това за мен. И когато се научи да бъде здравословен егоист, тогава и късмета върви с него, защото когато човек е в център, обича себе си и си защитава границите, защитава това, което има, желанието си, тезите си, идеите си, желанието си да живее по определен начин, възгледите си, благата си и се защитава и не е предател сам на себе си, тогава никой друг не може да го предаде или да постъпи лошо с него. И сега в момента вашата душа казва, че вие преживявате такива изпитания, в които ви се налага да застанете в позиция, да изберете себе си, да се научите на здравословен егоизъм и да се научите на независимост. Болката, която изпитвате, се поражда от различната зависимост, тъй като човечеството в момента преминава през етап, в който се възстановява целостта на душата. Каква е историята тук? Аз съм я разказвала и преди, но ще я повторя, за да стане ясно за тези хора, които не са чували тази история. Значи преди човечеството в партньорските отношения съществувало на принципа на божественото начало в числото и вибрацията 11, там където две цялости, т.е. две монади правят една дуада. И това е историята, която се описва в Библията, където първоначално създал Бог човека, мъжът и жената и създал Адам и Лилит. Само че Адам започнал да се опитва да командва Лилит, започнал да се опитва да я подчинява, започнал да се държи неуважително с нея. Лилит избягала от него и тогава Адам се ядосал и се обърнал към Бог и му казал: искам да ми създадеш жена, която да ме обича, да ме гледа в очите, да живее за мен, да ме обслужва, да ми угажда, да ми се подчинява, моята дума за нея да е закон и тази жена да не може да живее без мен. И тогава Бог създал от реброто на Адам Ева. И нали, това е така наречената система на половинките, т.е. така наречените пламъци близнаци. И хората, когато нали, трябва да съществуват в такива отношения, в които нали, това е така наречения патриархат, в който какво представлява? Жената си дава всичката жизнена енергия на мъжа и мъжа се развива и движи всичко, нали, движи, изкарва пари, израства и в замяна на това трябва да обгрижва жената, като я осигурява цялостно. Сега в момента тази система се разпада, тъй като какво се разказва за тази система, когато Адам заживял с Ева, започнало да му доскучава и започнал да реве за Лилит и тогава се обърнал към Бог и казал на Бог: върни ми Лилит. Тогава Бог се ядосал и го проклел и му казал: проклинам ти цял живот да търсиш и да искаш да бъдеш с Ева, обаче когато си с Ева да плачеш за Лилит. И съответно една жена, за да бъде успешна и да бъде обичана, трябва да бъде някъде около 50% Ева и 50% Лилит. Това е в системата в партньорските взаимоотношения, но сега в цялостната система и преход, който правим, постепенно всяка една жена трябва да застане в състоянието Лилит. И съответно в момента всички имат проблеми в партньорските взаимоотношения и нали, най-големият проблем е това обсебването, където повечето хора не са цялостни и изпитват изключително много мъки и страдания в партньорството, защото са поели урока и мисията да станат цялостни. Нали, защо отменят тази система? Защото
нали, един вид в тази система и мъжа и жената са паднали. Какво пише в Библията? Адам и Ева са изгонени от рая и са потънали в невежество. Също така човек е бил изгонен от рая, защото е вкусил от дървото на познанието, т.е. придобил е свободата на свободния избор, който трябва да прилага. И сега в новото време нас ни заставят вече да правим това нещо. Защо страдаме, когато не сме цялостни? Защото когато влезем в някакви отношения с противоположния пол, този човек, който е по-слабата страна, бива погълнат от по-силната и по-цялостната личност и тази личност започва да източва енергията на другия. И този човек, който живее за другия, той започва да страда, защото другият в днешно време отказва да приеме нали, тази саможертва, която нецялостната душа иска да даде и започва да тероризира другия. Тази болка, която вие изпитвате, тази болка, това е вашето творчество. И когато вие страдате, това е момента, в който трябва да вземете тази болка и да я вложите в някакво творчество. Ако дръпнете историята, може да видите, че всички велики личности, всички велики писатели, актьори, композитори, хората, които нещо са постигнали в живота си и са оставили следа, са го направили в момента, в който са били сами, са страдали или са били разочаровани от партньор. И когато вие вложите своята болка в творчество, тогава вие ще постигнете изключително големи висини. И затова сега сте в такова положение, в което болката не ви дава мира и ще продължат да ви държат, например, сами. Ако, например, сте нещастни за това, че нямате партньор, това е защото тази енергия на болката трябва да я вложите в творчество. Това е енергията, която трябва да си запазите и да не я давате на партньора, да вложите в съответния ваш живот и ваши проекти, които ще постигнете. Това е момента, в който да учите, да се изцелявате, да се развивате, да осъзнавате моментите, в които нали, тази болка, която е възникнала във вас, показва, че имате някакви проблеми, да си търсите корена на проблемите, да правите различни неща, за да промените своя живот и да израснете и да разширите своето съзнание. И вече когато се научите да трансформирате своята творческа енергия, тогава вече тази болка изчезва, защото коя е творческата енергия, сексуалната енергия, затова най-често ни прикарват през това да страдаме за някой си. Дали ще страдаме за партньор, дали дете ще ни тормози, зависи каква зависимост имаме сега. В момента изчезват всички зависимости и желанието да живеем за когото и да било и се учим да живеем за самите себе си. И точно тази трансформация, тази болка и депресия са пътеводителите към това нещо. И когато вие осъзнаете това и започнете да движите в правилната посока, тогава болката спира и всичко се превръща в радост от творчеството, което се реализира пред вас. И постепенно, благодарение на тази болка, която изпитвате, вие ще станете този, който сте. За съжаление, в нашата система няма как да прескочим болката, тъй като нашите предци са живели в нея векове наред и ние сме я наследили. И в момента проистича изцеление и освобождение на нашите клетки от тези програми, но няма как тези програми да се изпарят от нашето ДНК, от нашите енергийни слоеве, без ние да ги усетим и да ги осъзнаем и да осъзнаем, че те не са ни необходими. И нали това е пътя на израстването и на пречистването. Най-силният пример за трансформация е един орел, забравих какъв беше, но беше някакъв орел дълголетник, който живее по 300, 400, 500 години и на всеки 30, 40 или 50 години беше, понеже ногтите и клюна му порастват прекомерно много, той първо се изтръгва с клюна ногтите и след това си бие клюна в скалите, докато си го щупи, за да му поникнат нови. Всичката тая болка, която той преживява, е в започването на новия живот, с който живее толкова стотици години.
и ние минаваме през същото. И сега в момента, нали, най-големите изпитания са в любовта, защото човека, за да бъде щастлив в любовта, осъзнава, че на първо място трябва да постави себе си и да обича себе си, тъй като другите хора се отнасят към него така, както той се отнася към самия себе си. Обаче, за съжаление, векове наред нашите предци са живели така, че ние, нали, че те самите не са се обичали, ние не сме научени да обичаме себе си. И на това отгоре сме били възпитавани в система на критика, порицание, сравнение и поставяне в различни рамки, догми и норми. Сега в момента всичко това се разчупва и ние приоткриваме себе си, като нашата душа ни казва, че със всеки изминал ден ние ще се оттърсваме от различните комплекси, от различните вярвания. Със всеки изминал ден ще придобиваме все повече любов към себе си, ще имаме желание да си храним здравословно, ще имаме желание да си правим различни подаръци, да се обгрижваме, да си правим маски, да си мажем тялото, да правим упражнения, да бъдем красиви. Със всеки изминал ден ще се харесваме все повече, ще приоткриваме своята духовна и физическа красота. И това е периода, в който вие ще взимате решение, че не можете да живеете вече по стария начин и ще започвате нов начин на живот. Това са такива моменти, в които ще взимате решения да спортувате, да се храните по нов начин, ще правите различни терапии за себе си, ще се обличате по-красиво, ще си правите прически, ще се гримирате, ще се обгрижвате, ще се глезите. И това е момента, в който мъжкото и женското начало във всеки един от вас започва да се хармонизира и вие ще забележите как започвате да възприемате противоположния пол по много по-добър и спокоен начин, отколкото преди, и ще забележите, сте го възприемали, ще изчезне тази нагнетеност, където мъжкото и женското начало са били в доста голям дисбаланс, поради това, че мъжкото начало е злоупотребил с женското начало и оттам е възникнала война и затова се получава така, че имаме едно подсъзнателно такова негативно отношение към противоположния пол, което ни всява страх, пречи ни да се доверим. Ще откривате различни такива негативни програми, в които да си мислите, че примерно, нали, ако вие сте жена, да си мислите, че мъжете може ли да обичат, брей, че пък имало и свясни мъже, или ако сте мъж, обратното ще си мислите, нали, същото за жени. Ще откривате, че на света съществуват и различни прекрасни представители на противоположния пол. И такива негативни мисли и утвърждения, като няма свясни мъже, няма свестни жени, едни боклуци около мен, ще започнат да изчезват, защото вие ще започнете да виждате красотата в другите хора. Това е момент, в който вашата душа се учи да се свързва с душите на другите хора и човечеството излиза на надкармично ниво и ние започваме да се учим да взаимодействаме като душа в душа, което е красиво. Ще забележите как ставате по-чувствителни, по-спокойни, по-позитивни, как започвате да се радвате на живота, когато се отваря сърдечната ви чакра и започвате да мислите позитивно. Ще забележите как изчезва мрънкането, оплакването. Когато се случва една такава трансформация, преход от негативното към хармония, има един период, в който на вас може да ви е странно и да се чувствате все едно ви е скучно и все едно времето е спряло, защото вие по принцип сте свикнали да страдате. Тъй като в главата на човека са разположени двете точки на удоволствието и на страданието, тези две точки са разположени една до друга, човека много често изпада в мазохизъм и той страда, докато се наслаждава на своето страдание и затова привиква да страда. В същото време във вашия организъм, когато вие сте подложени на стрес, се отделят такива хормони, като адреналин, норадреналин, кортизол и, нали, подобен такъв букет, който действа унищожително на нашето тяло. И за да можем ние да се спасим, нашето тяло отделя хормони, които се наричат бета-ендорфини. В един момент се получава като една наркомания, в която човек
страда и се наслаждава на това страдание на хормонално ниво. И непрекъснато си търси ситуации, в които да му е напрегнато, да му е интересно, търси тръпка, мъки, страдания, всякакви стресови ситуации, в които да има пламък, и когато има спокойствие и хармония, на такъв човек му е скучно и съответно си намира партньори, които да го тормозят, да го бият, да го вкарват в напрежение, и такива хора започват да изпитват адреналинова псевдолюбов към различни хора, които по принцип реално не обичат, но ходят при тях, защото трябва да бъдат тормозени. Когато започне да се изчиства вашето енергополе от всички тези програми на мъки, на страдания и чувство за самота, тогава изначално съзнанието на човека изпада в едно такова виснало състояние, в което се чуди какво става, тъй като не страда, скучно му е, тъпо му е, опитва се да страда по-старому, обаче не му се получава и се чуди какво се случва с него. И може да изпитва едно такова състояние, в което да си казва какво става с мен, аз съм напълно безчувствен, нищо не ме радва, като във въздуха съм, все едно съм във вакуум, все едно нищо около мен не се случва, на мен всичко ми е безразлично. Това се случва, когато ви излезете от програмите на страдание и вашето съзнание не е свикнало да не страда. И това е един такъв преходен период, който може да продължи от една седмица, примерно, до няколко месеца, в което вашето тяло, вашата енергетика се пречиства от всички тези състояния, в които е живело по стария начин, в страдание и в садомазо, както се казва, към самия себе си и с другите, и вече започва да се настройва към енергията на изобилието, на благополучието, на радостта, и постепенно ще започнете да се радвате на живота, а после ще забравите какво е това страдание, изключително когато някой започне да ви причинява някакъв дискомфорт. Това за вас ще бъде изключително неприятно и вие вече няма да ходите там, където сте страдали, а ще бягате като дявол тамян от такива хора, от такива ситуации, и изключително ще се започнете да се стараете да не ви се случват такива ситуации. И ще се грижите много по-добре за себе си, като любовта към себе си, любимия, ще се усилва. И когато вие започнете да се отнасяте добре към себе си, ще забележите как и другите хора започват да се отнасят много добре към самите вас. Сега вашата душа ви учи да бъдете самостоятелни, затова много от вас в момента или са сами, или преживяват трудности с партньора, или са разделени с партньорите си, за да може да се научат да не се страхуват да загубят когото и да било. В момента, в който станете цялостни и самодостатъчни, и спрете да страдате за това, че сте сами, идеята за партньор изчезне като фикс идея и вие започнете да се наслаждавате на своята компания, на начина си на живот и сте щастливи такива каквито сте, тогава ще се появи нужния партньор. Сега сте в момента, в който приоткривате себе си, своята сила и своите дарби, затова много от вас са сами. При много от вас може да забележите, че има липса за желание на секс, тъй като вие се учите да използвате своята сексуална енергия в творчеството. Това вече, когато осъзнато сте се освободили от болката, няма нужда да страдате, за да творите каквото и да било. За да изчезне вашата болка, задължително трябва да се захванете с някакви начинания, на които да се посветите, за да може да получите успеха и да намерите мисията. Сега вашата душа ви ръководи и ви показва на какво сте способни, колко сте силни, приоткривате своите таланти, приоткривате своите способности, хобита, имате желание да правите различни неща, такива каквито до сега не сте правили или сте правили преди, но сте оставили, и постепенно желанието ви живот се възражда. А липсата за желание на секс идва от това, защото вашата душа предпочита да насочва тази енергия в творчество, отколкото да прави
стария начин на секс. Това идва също и от факта, че стария начин на секс и тия сексуалните връзки започват да изчезват и започват душите между мъжете и жените да вибрират на по-високо ниво. И сега в момента човечеството започва да преминава към по-висшия секс, който е тантрическия секс, където нали, не е само физика, а и духовно докосване. И затова партньорствата ще стават много по-красиви, много по-смислени. Желанието за дете няма да бъде вече само на физиологичен процес или защото трябва, а ще бъде напълно осъзнато решение и за това ще се раждат много по-извисени и могъщи души на Земята с повече способности. А когато вече се научите да генерирате своята сексуална енергия в творчество, тогава и самия секс, желанието за секс ще се възвърне и вие ще правите уникален секс, с който ще се зареждате и ще изработвате още повече творческа енергия, като досега правенето на секс между мъжа и жената беше ограбващо за жената, тъй като мъжа източва сексуалната енергия на жената и я използва за себе си, а сега ще има взаимен енергообмен, на това ни учат и тогава ще бъде зареждащо и за двамата. И този егоизма, състезанието, желанието за надмощие, контролиране и страха от загуба на конкретен човек постепенно изчезва и партньорските отношения просто излизат на едно ново ниво и ще бъдат много по-щастливи. И желанието за безразборен секс изчезва, и мъжете, и при мъжете и жените ще се наблюдава, но сега ще започне да се наблюдава най-вече при мъжете, така че вие може да се сблъсквате с такива мъже, които нямат желание, примерно, да правят толкова секс, искат да прикарват време с вас. И това не значи, че мъжа не ви иска, а означава, че вашата връзка трябва да премине на по-високо духовно ниво и секса да стане нали, на по-високо ниво и да бъде по-различен. Сега е в момента, в който ще отпадат различни стари програми, табута, нали, тези, които са имали проблеми с секса, тези проблеми ще изчезнат и вие ще харесвате все повече и повече своето тяло и ще имате желание да търсите информация относно различни сексуални техники, които да прилагате и постепенно ще се развивате и ще се разкрепостявате и ще се научите да се наслаждавате на себе си и да си доставите удоволствие първо сами, а после с партньора. Нали, това да не ви смущава и да не си мислите, че това е нещо грешно или вредно. Ще имате желание да прекарвате повече време самостоятелно, може да изпитвате в момента желание да бъдете сами, да не ви се ходи по различни такива мероприятия, ресторанти, излизания, дискотеки, барове, нали, такива неща може да сте обичали да ги правите, а сега да не искате да ги правите. Сега влизате в период, в който ще започнете да се отказвате от различни вредни навици и постепенно ще излизате на ново ниво на живот. И до такава степен ще се променяте и в начина си на мислене, и на поведение и живот, че много хора, които не са ви виждали преди, сега ще намират голяма разлика във вас. Както аз обичам да се шегувам, ще си мислят, че са минали извънземните и са ви подменили. Самите вие също ще осъзнавате много свои грешки, постъпки, даже ще бъдете шокирани, възмутени от себе си, как сте могли да живеете по такъв начин, как сте постъпвали по определен начин. Сега е момент, в който ще ви се отварят очите за другите хора и ще правите чистка, тъй като ще започнете да виждате реалните постъпки на хората, лицемерието, използвачеството и ще имате желание много хора да ги почистите от обкръжението си. И сега ще наблюдавате как проистича разделението и как всеки човек живее в едно различно измерение по различен начин. И т.е. вие сега, като израснете, влезете в по-високото измерение, вече няма
да важат законите на по-нисшите измерения, вие ще виждате ясно и конкретно кой на какво ниво се намира. Ще виждате намеренията и хората, ще ги виждате ясно какво представляват и много по-трудно ще могат да ви измамят. В любовен аспект ще започнете да осъзнавате за проявленията и примерно когато си избирате осъзнато партньор и искате да разберете дали този партньор е подходящ за вас, винаги трябва да гледате на други от гледна точка на себе си. Ако си задавате въпроса, примерно, дали този човек ме обича, запитайте се, ако вие обичате този човек, дали бихте постъпвали така, както постъпва той. Ако отговорът е не, значи човека не ви обича. Какво представлява любовта? Любовта е когато, примерно, вашия партньор и вие имате едно парче хляб. И вие му предложите това парче хляб да си го разделите, а той ви излъжи, че е ял и ви го даде на вас, вие да сте сити и вие да сте щастливи. Това е любовта, когато вашия партньор се интересува дали сте добре, дали сте гладни, жадни, имате ли нужда от нещо. И както вие самите, примерно, когато обичате един човек, искате да го обгрижвате, правите всичко за него, жертвате своите ресурси и време, ако този човек не прави същото за вас, значи не ви обича. Разбирате ли? И няма смисъл да седите с него. Сега е периода, в който вашата душа се учи да бъде цялостна, учи се да иска най-доброто за себе си и се учи да не търпи лошо отношение. Това е периода, в който се възстановява връзката с висшите сили, с висшия вяз. Вие ще откривате много знания и ще откривате, че сте много по-умни и че сте много повече от това, което сте. Вашето самочувствие в момента ще се възстановява. Това е периода, в който ще имате много вещи сънища и трябва да си обръщате внимание на сънището. Това е периода, в който се развива вашата интуиция. Вашата душа ви казва, че тя все по-силно ще разговаря с вас и ще ви насочва и ще ви води по пътя. Вашата задача е просто да чувате какво ви казва тя, като си вярвате. И когато се сблъсквате с различни ситуации или хора, трябва да си вярвате на вътрешното усещане, защото то ще бъде правилно. И съответно давам ви един пример. Примерно виждате един човек изначално и този човек примерно не ви харесва. Обаче в последствие този човек ви харесва и вие се сближавате с него, като пренебрегвате вътрешния си глас на първоначалния първосигнал, който сте получили. След време, задължително този човек ще потвърди вашето първоначално мнение за него. Затова, когато имате някаква резерва към някой, научете се да го държите на една ръка разстояние. Като цяло в момента всеки един от нас се учи да бъде в здравословна дистанция с другите. Учи се да използва собствената си енергия за себе си. Учи се да не се интересува и да не критикува другите. Учи се да се учи от другите, тъй като сега в момента много важна част от живота тук на Земята е да се научите да наблюдавате и да бъдете наблюдатели. И когато наблюдавате другите хора, вместо да се възмущавате как може така да прави, как може да е толкова стъп, как може така да постъпва така, да взима такива решения, вместо да правите така, е хубаво да се учите на чуж гръб. Тоест, виждате човек какво е направил и си казвате, аз правя анализ, този човек направи така, така и така и затова му се случи това, това и това. И аз благодаря за урока, който получих и от тук нататък аз същите грешки няма да ги правя. Сега се учите да ползвате изобилието на Вселената, защото вие сте дете на Вселената и вашата душа ви казва, че тук на Земята вие сте дошли за да сте щастливи и ние сега в момента превръщаме нашата Земя в рай, т.е. възражда се Божието царство на Земята. И това, което примерно е написано в Библията, че идва страшния съд и мъртвите ще станат от гробовите си и ще вали огнен дъжд от небето и ще бъдат съдени всички, ще се пречистват. Ние сега живеем вече в това време и този страшен съд вече е настъпил, тъй като
нали, този преход, който правим, това е разрухата на старото. Сега в момента всички ние сме принудени да си изплатим кармата, тъй като кармата изчезва, приражданията също изчезват. Какво означава да станат мъртвите от гробовите си? Това означава, че пада стената и ние минаваме в ангелско съществуване, пада стената между живите и мъртвите и няма вече да има разлика между нас, защото ние влизаме в енергията и в живота на безсмъртието. И съответно в Божието царство, когато настъпва на земята. Какво е казано, нали, че ще се върне Христос? Нали, самия Христос, нали, конкретно той самия няма да се върне, но идва Христовото съзнание. Т.е. когато човек минава на ново ниво на съзнание, живее в любов и изобилие. И това е сега, когато ние се учим да използваме изобилието на Вселената и да бъдем щастливи, да имаме всичко, което ни е необходимо. И вашата душа ви казва, че вие вървите по този път, изчиствате се от страховете, от програмите на бедност, самота, недоимък, болести и трудности, лишения, ограничения и влизате в енергията на изобилието и с всеки изминал ден ще имате все повече и повече блага, ще имате все повече и повече енергия и животът на земята ще ви служи за радост и удоволствие, не както преди за мъки, страдания и изпитания. И сега в момента вие възраждате своя род, богатствата и живота ви ще се променя. Пътя ви се отваря и вие ставате господар на своята съдба. И най-важното е да бъдете осъзнати, да приемате бъдещето като вариантност, защото нали, това, което се случва с вас, зависи от самите вас. И вие имате избора. Всеки един ден вие имате избора да бъдете нещастни или да бъдете щастливи, да се ядосате или да останете в център. Да се защитите или да се оставите да ви смачкате. Вие винаги трябва да правите избора в полза на себе си. Това се нарича късмет. Когато вие избирате, правите избор в полза на себе си. Всеки изминал ден вашата душа ще ви учи да правите този избор. И съответно е нормално, когато вие сте били мачкани и различни хора са ви ползвали и са живели на ваш гръб или сте били удобни и сте живели за благото на другите и те не са ви ценили, са ви приемали за даденост. В момента, в който започнете да избирате себе си и да правите избора в полза на себе си, то тогава ще има хора, които ще са недоволни и ще ви упрекват, но нищо, те ще свикнат. Вашето мото трябва да е следното. Ако някой не е доволен от мен или не приема новото ми аз, нека се свие въгъл и да си поплаче, може пък и да му мине. А вие се учите да живеете така, както трябва и затова много хора от вашия живот ще изчезнат, но затова пък ще влязат други, които ще ви приемат такива каквито сте и ще ви обичат заради самите вас. А вие самите също ще се учите да се обичате и да се грижите за своето благо. И примерно, когато си задавате въпроса дали да направя някаква промяна, примерно дали да приема тази работа, която ми предлагат, вашата задача е да сметнете колко часа ще работите, колко ще ви плащат, какви условия има в тази фирма и дали се заслужава. И ако на вас не ви е изгодно, не започвате изобщо. По същия начин и в партньорските отношения. Вие трябва да имате една представа какъв партньор точно искате. Когато се появи кандидат във вашето пространство, да не се страхувате, че това е нали, че след този човек може да нямате друг шанс и да бързате да го вземете и после да си мислите, че можете да го промените. Сега е много важно да гледате реално на човека и да видите дали покрива вашите изисквания за партньор. И ако не ги покрива, просто не се захващате с тази връзка, за да си губите времето, защото 90% от връзките се провалят за това, че изначално хората са влюбени в идеята да имат връзка и влизат и се хвърлят през глава в тази връзка и после започва една война, в която се опитват двамата партньори да се променят. А човек не се променя, той е такъв какъвто е. И съответно е много важно при избора на партньор да няма насилие и да се чувствате комфортно с този човек, да сте доволни от неговото отношение към вас и да се чувствате спокойни и щастливи. Ако го нямате това усещане, по-добре да сте сами, да почакате да дойде правилният човек. И най-важното е да се освободите от тази маниащина, да бъдете в двойка.
човек първо се учи да бъде монада, сега в момента вашата душа се учи да бъде като цялостна монада и когато стане монада, тогава привлича друга монада, за да станат дуада. И когато има две щастливи и цялостни дуади, тогава се ражда цялостна трета дуада, защото сега в момента започва да се раждат цялостни деца и нашите деца ще бъдат коренно различни от нас, тези, които сега се раждат. И затова, примерно, тези, които изпитват затрудняване с забременяването, това е защото няма две дуади на едно място, за да привлечат трета да стане триада. И затова е много важно да махнете вниманието от своя партньор, да се съсредоточите върху себе си и да запомните, че вашия партньор се отнася с вас така, както вие се отнасяте към себе си. И когато вземете решение в полза на себе си и започнете да живеете с мисълта, че мога и без теб и че да не си само ти, тогава вече вашия партньор започва да прави всичко за вас, защото вие вече не сте даденост, а сте предизвикателство. И затова е много важно да бъдете не удобни, а уникални и неповторими. И сега всяка една душа открива своята неповторимост, тъй като на света няма двама човека, които да си приличат. Всички се различават и всички са уникални. Дори да имат някакви прилики, той до някъде, всеки е уникален. Но цялата система ни уеднаквяваше и сега в момента всяка една душа има задачата да си спомни и приоткрие своята неповторимост, уникалност, да се оттърси от страховете си, да бъде себе си и да живее така, както самата душа повелява на човека, и тогава настъпва истинското щастие, истинското благополучие на земята. Така че преминаваме през много големи трансформации, промени, оттърсваме се от проблемите си, от страховете си, от блокажите си. Всеки изминал ден ставаме все по-уверени и по-силни, по-самодостатъчни, все по-любими на самите себе си и по-независими. И нашата душа казва, че ни ръководи и ни води по пътя към рая и към преоткриването на себе си, на висшия си аз и своята уникалност. И това ще продължи докато не се събуди Бога във всеки един човек. Така че вие в момента сте на прав път, минавате тази трансформация, успокойте се и всичко ще бъде наред. И това беше за сега от мен. И естествено ви чакам с добри новини и благодаря за вниманието. Чао, чао!